Аз не мисля, че има независим човек. Ние сме свързани, което значи, че наистина зависим един от друг. Няма как да няма зависимост и всъщност това е за мен, нали, това го казвам от личната си перспектива, е едно от хубавите неща в живота, че имаме тази зависимост един от друг. Защото ако си представите, ако бяхме напълно независими и си създаваме нашия перфектен свят, то много възможно да ни стане скучно супер бързо, защото всичко зависи от нас и можем да го сбъдваме, да кажем, с щракване на пръсти. Колко време ще изкараме така, без да ни стане абсолютно безмислено. И най-интересното на този свят, тук, в това измерение, което сме, че имаме тази зависимост. И всъщност имам други енергии, които се блъскат с моята и се създават едни завръзвания и после пък трябва да има отвързвания и така се учим един от друг, така израстваме един от друг, така всъщност има много невероятни и красиви моменти, естествено и доста такива, които ни карат и да страдаме. Но имаме този контраст реално и палитра, да имаме много различен експириенс. Защото в перфектния ни свят той ще бъде като един, за все едно няма да има движение. Така че лично за мен, нали, аз не влагам негативен заряд към зависимостите, защото според мен, нали, те си имат точно определена роля. И тя е свързана пак с това да имаме отваряне на съзнанието, израстване, свързване и можем да ги погледнем като една възможност. Тоест, връщайки се към духовното си аз и започвайки да не го отричам и давайки обещания на себе си, това повече никога да не го пренебрегна, ми даде тази свобода да не трябва повече да употребявам, нали, физически субстанции. Това преди години. Нещата, с които в момента се боря, в смисъл боря не е точната дума, на ниво емоционална зависимост. Аз ще се включа. Първо, много ти благодаря за споделянето. Всъщност, това е най-големия скок да можем да се отворим и да споделяме това, през което минаваме, това, през което сме минали. Защото пътя на осъзнаването не може да бъде провървян без откритост. Мгм. Това е много важна част от нашето осъзнаване е да бъдем открити, да споделяме, да приемаме, това, което каза по-рано, да съзнато да знаем, че ние сме част от колектива. Ние сме едно колективно аз и колкото ние се променяме, толкова променяме всички около себе си. И по-скоро не променяме хората, а променяме начина, по който възприемаме всички. Всички тези емоционални зависимости и това, което казваш в момента, нали, което откриваш в себе си, аз най-често ги наричам програми и нещо, което изключително много ми помага е когато хвана някоя програма, която използвам, да си намеря нейно огледален образ, за да мога, когато се опитам да използвам програмата, да слагам на нейно място новата и да упражнявам мозъка си в тази насока. Аз също като теб минах през много години, които а, буквално исках нон-стоп шум около себе си. Значи, каквото и да се случва, само да не оставам сама със себе си. Да съм нон-стоп покупони, да съм нон-стоп пътувания, нон-стоп шопинг,
алкохол, опияти, нали, това изобщо няма да навлизаме в подробности. Всичко беше за да не бъда у дома и най-вече у дома вътре в себе си. Защото също, знаейки от много мъничка, че притежавам много силна интуиция, много по различен начин приемам всичко, аз постоянно наистина се чувствах, че не съм от този свят. Не, аз не мога, нали? Тези тук, защо така разсъждават тези хора? Защо така се държат? То е толкова просто. Просто да даряваш любов, да бъдеш открит. Защо всичко е толкова сложно? Имаш една непрестанна битка вътре в мен. Отделно много силна осъзнатост в ранна детска възраст. Това влиза в много голяма дълбочина на връзките на моите родители, на другите около мен. И всъщност това ме караше много да се затварям, защото постоянно да се чувстваш неразбран. И в един момент просто си кажеш, окей, няма смисъл аз да обяснявам и да влизам в моите си емоции, ще ги заглуша, си ги оставя някъде вътре в мен, хвърлям се в живота, ще го живея, окей, това е човешки живот. Окей, дай да видим какво предлага. Да опитаме от всичко, което има, за да можем да разбираме по-лесно хората. И всъщност, ако преди години се обвинявах за това, което съм си причинявала в кавички, като връзки, като емоции, заобщо като всичко в моя живот, сега го оценявам много силно и го наричам всичко като опитност. Независимо дали е в негативно или положително. И това ме е сближило все повече и повече с хората, за да мога да ги разбирам и за да мога да помагам чрез нещата, които нося в себе си. А, след много дълъг път, който освен моите зависимости, аз живях почти цял живот с много силна зависимост на моята майка към алкохола. Това допринасяше до всякакви ежедневни сблъсъци и всъщност това е едно пък тласъка, който аз не исках да седя у дома. За съжаление, много късно осъзнах, че тази нейна зависимост не е необходимо, не е необходимо да се боря с нея и да вникна много дълбоко. Защото всяка една зависимост, била тя емоционална, била към хазарт, алкохол, жени, мъже, няма никакво значение. Тя е една емоция, която е една дълбока а, дупка в нас, който запълваме с тези неща. Това е голям урок за мен в живота и след като майка ми реши да си замине от този свят, аз вече влязах в много голяма дълбочина в себе си, в нея, като емоции, за да мога тези всички неща да ги осъзная, да ги отработя и да ги пусна. Дълъг е процеса към промяната. Не става с вълшебна пръчка, със сигурност, но нещо, което на, на мен ми пречеше е това, че постоянно аз търсех драмата около себе си. Като стане спокойно, балансирано, хармонично, аз задължително със сигурност и все още го проявявам, макар и в много по-малък процент. Но да, прекалено ми е спокойно и хубаво, дай да сътвориме някой хаос, да се вкараме в ролята на жертвата, защото всички много я обичаме тази роля. Тя е много полезна, дава голямо поле за изява. И лека по лека, виждайки се в сенките и в дълбочина, успях чрез най-различни практики, техники, какво ли не, да си помогна. Но искам тук да кажа, че независимо
какво изберете и усетите за себе си, да си помагате в това да себе опознавате и променяте към по-голяма осъзнатост, първата и най-голяма и важна крачка е себеприемането и себеобичта. Тоест да се научим първо да обичаме себе си. Без да обичаме себе си, без да приемаме себе си, каквото и да правим в живота си, то определено няма да ни носи удоволствие. Когато сме най-долу там, най-низко, което за всеки ще е, нали, различно ниво, точно в този момент можем ли да имаме някаква любов и уважение към себе си? Според мен оттам, нали, започва процеса на изцеление, лечебния процес на душата. Заедно в сърцето има място и за негативните емоции, и за позитивните. И там те не се отхвърлят. Там е едно просто пространство те да бъдат. И ако можем, нали, все едно да излезнем от този, който чувства болката, влезнем в позицията на този, който наблюдава това нещо, малко да се отдръпнем, че, нали, ние не сме болката, както една река, която тече пред нас, ние можем да я гледаме от брега, не е нужно да бъдем вътре. И ако направим, нали, тази малка стъпка отгоре да видим нещата, това помага първо да, окей, това е в нас и то присъства. Не е нужно да го отричам. Не. В момента, в който аз изразявам много силно любов и светлина, точно в същия момент има в мен, нали, някаква друга емоция, която не е толкова висока вибрация. И обратното, когато се карам на моите деца, нали, аз имам малки деца и сблъсъка е ежедневен, нали, в емоциите ни. И точно в този момент, когато всеки един нещо се противи към другия, точно в същия момент ние изпитваме огромната любов към него. Тоест да си даваме сметка, че във всяка секунда, във всеки миг, цялата палитра от емоции, всичко е едно и също нещо, едно цяло. И това цяло сме ние. И балансът е златния ключ за щастливия живот. Но много често сме и повече в едната част или в другата. Тоест проявяваме, но те са едновременно са част от нас. Мгм. Ние, идвайки тук в това ни прераждане на този живот, ние сме си избрали една кошница с опитности. И когато ние не желаем тези опитности да ги научим, да ги изживеем и пуснем, да ги осъзнаем всъщност, например, ако, да кажем, имаме изключен договор с душата на нашата майка да ни научи на N брой неща, ние не желаем, постоянно се съпротивляваме. а, Тези неуроци започват да се дават и се проявяват в много различни личности, които срещаме в живота си, било то приятели, било колеги. И много често ние си казваме, те всички хора са еднакви. Аз къде, дали, примерно, не мога да намеря приятелства, не мога да се включа в колектив. И изключително важно, каквато и ситуация, емоционална връзка, нещо или в някой човек, който изключително много ни провокира с поведението си, било близък партньор или просто някой познат, може дори да е някой, който е по телевизора и той супер много ни дразни с поведение и с приказки. В тези моменти ние си даваме ясна сметка какво аз уча точно в тази ми емоция, в тази ситуация. Защото ние докато не хванем какво можем да научим от това, което ни се дава, то постоянно се повтаря във всеки един наш аспект в живота. Е, емоционалните зависимости са базата на Да. следващата стъпка е да влезнат в някакво проявление на физическа зависимост. Според мен едното подклажда другото. И на първо място, ако можем, нали, при мен беше просто много екстремно.
И сега все едно съм премахнала този големия слой на зависимости и сега съм на по-финните настройки, които са, нали, тези емоционалните. И тук Вени засегна една тема, която според мен нали, както един наркотик може да бъде разрушителен за един човек, така и една емоционална зависимост към някой може да бъде също толкова разрушителна. Защото ти ако загърбиш своите ценности, ако загърбиш твоите цели в живота, това е абсолютно разрушаване нали, на твоята личност. И ти ставаш зависим към решенията на другия човек, ставаш зависим към неговите цели, ставаш зависим на това как той или тя се чувства. И това е много такъв сериозен кръг отново, който е също толкова разрушителен, както и, нали, ако си на някаква субстанция. Реално няма нищо и никой, който може да ни даде всичко, което ни липсва. В смисъл, ако сложим на някои такива очаквания, първо, нали, това обрича тези взаимоотношения, какъвто и тип да са те, още от началото. И къде даваме силата си на някой друг, който и да е той? Дали ще е шеф, дали ще е партньор, дали ще е роднина, дали ще е детето ни дори, в смисъл. Докъде даваме, нали, тая сила? Дали ще е духовен водач, тип гуру? Не? Дали ще е духовна практика, която сме се захванали, че тя ще ни оправи, нали, всичко в живота. И реално дадем ли си силата и дадем ли си, нали, така всичко от себе си на нещо друго, ние правим едно разпръсване на собствената ни енергия навън и всъщност тази празнота ще продължи да става още по-голяма и още по-голяма, защото отвън това, което ще получим са, нали, малки, все едно хапчици, които за моментно ще ни оправят състоянието, обаче ние ще имаме нужда да ходим обратно към този човек, практика или каквото и да е, за още и още и още и още. Но просто това ни затваря пак този порочния кръг. Ето спомена преди малко за социалните медии и цялостната картина. Това неминуемо наистина много силно влияе на днешно време, не само към майките, ами към всичко това да имаш най-скъпия телефон, най-хубавата рокля, всичко, нали, ние наистина просто а, се губим в тази толкова романтична представа за всичко. Мгм. Именно. И да, това чувство за вина беше при мен много, много силно и като майка, и като дъщеря, защото аз години наред чувствах чувство за вина. Аз сега, ако се тръгна и се отделя от майка ми, край, тя ще си замине и аз прегървах постоянно себе си. И после точно това направих. Отделих се от нея, обаче аз продължавах да имам зависимост към това аз да съм в полза на някого. Това го прехвърлих в последваща връзка. След това и аз го направих и към първото си дете, много се е заемо. Тоест, постоянно се хвърлях в една роля на спасителя на всички. Мгм. И до момента, в който осъзнах, че всъщност това е необходимо да науча урока, че всяка душа има своя избор. И колкото и да не се иска да помагаме на всички, защото е по-лесно на другите, отколкото на нас, да приемаме изборите на всяка една душа и опитностите, които тя си е избрала да случва. И точно е това помага много за отделянето, особено когато ни е трудно да се откачим от който и да е. То може да е дори от работата, която работим. Просто в един момент ние се изчерпваме там да сме постоянно към другото, а не към нас. Но перфекционизма е един от най-големите стопери на това хората да живеят живота, който искат. Мгм. Те постоянно се стремат, нали, ако не
перфектно и това създава другото нещо, което много често правим, отлагане. Отлагаме нещо, защото не е перфектно. Мгм. И не И довършваме, да. реално никога не го правим, защото то никога няма да бъде перфектно. Когато искаш нещо да е перфектно, това е като създаване на тази твоя перфектна реалност, която ти си сам, защото ако някой друг я инфлуенсне, тя вече няма да е твоята реалност и няма да е перфектна. Мгм. Обаче, когато ти си в перфектната ти реалност, тя е като замръзнала. Все едно няма никакво движение. И т.е. ако съзнаем, че реално неперфекционността на нещата е нещото, което дава създаване и креативност на други неща, може да приемем, че всъщност неперфектността е перфектна. А, да, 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 да. Дава една така голяма свобода просто да експериментираш. Няма значение дали е достатъчно добро, няма значение какво ще стане. Нали, просто ти дава тази свобода да играеш това, което имаш, независимо дали е перфектно или не. Мгм. Защото ако осъзнаеш, че нали, ако е перфектно, то ще ти е скучно. Нали, много бързо ще ти мине Мгм. желанието дори. И ще загубиш шанса да бъдеш креативен, защото то като е перфектно, то е установено и не мърда. Мгм. А точно това, че не е перфектно, дава възможност да се случат хиляди неща и да имаш Да. опитност от хиляди вариации. Това е много, според мен, е много важна тема за жените, особено майките или тези, които ще бъдат майки и тази зависимост с децата. А това чувство на вина не само като майки, както Венелина по-рано каза, аз също съм от малка дете на разведени родители. Оттам започва моята опитност в това аз цял живот да съм с чувство за вина. Имам вина, защото моите родители са се развели. Имам вина, защото майка ми е зависима. Имам вина, защото ме остават партньорите. Имам вина, че не съм достатъчно успешна в това, което правя и постоянно тази вина. После имах вина, че не съм достатъчно добра майка. И ако не се умееш да се откриеш и да споделиш дори и една конкретна зависимост, чувство за вина, то много лесно това чувство те вкарва в следваща зависимост, дори физическа или както Саня спомена, това да си избереш някоя практика или един духовен учител, който ти толкова здраво се хванеш и да станеш веднага зависим към него. Идеята е да взимаме от всеки по-малко и да продължаваме напред. Мгм. Реално ние сме пълноценни. Единственото, което може да стане е да имаме иллюзия за липса. И тази иллюзия за липса, ако е създадена от липса на връзка с майката, липса на връзка с бащата, което съответно се проявява след това в взаимоотношенията с партньори, с приятели, с деца и така нататък. м, Когато осъзнаем, че дори ако тази връзка я има, тя пак няма да ни даде пълното чувство на това да не сме самотни. Това единствено може да дойде, когато ние сами си кажем, че ние сме абсолютно пълноценни и нямаме нужди отвън някой да ни запълва нещо. И тая вътрешна липса, дали ще е субстанция, човек, ситуация, която я проектираме към нещо външно, че от това нещо зависи как ние ще се чувстваме. Това трябва да ни е като сигнал, окей, това няма как да стане никога. Дори то човек за момент да я заема тази роля и да ни задоволява тези нужди, това ще е много временно. Това ще е само един момент. И след истинската нужда, която е просто да осъзнаем себе си като пълноценни същества. Тук идва и другото, да не позволяваме пък и други хора да стават зависими от нас, защото е М, също, нали, колкото ние можем да го направим, толкова и обратното. Ние мгм, много често пък
ние уж обгрижвайки и давайки любов на хората, ние така хубаво ги Да. прикоткваме, за да имат те необходимост от нас, а пък ние вътрешно да чувстваме някаква удовлетвореност. Тоест, аз ти давам грижа, защото много те обичам. Да, да, ама не е точно така. Има Мгм. много пъти, когато го правим, защото ние желаем да видим, че някой се нуждае от нас. Точно ето тази нали, самота да я запълним с Грижата за някой това, друг. което ние, да, Мгм. което ние даваме на другите хора, да ги направим зависими към нас и ние така се чувстваме, че не сме самотни. Това е един автогол, който аз лично за себе си назад в годините съм го хващала, че го правя. Искам да споделя тук малко така обобщаващо, преди да си кажем чао. А, Имам едно утвърждение, дадено от моите духовни водачи, което ежедневно си го повтарям на глас. И то е следното. Пътят ми е само напред. Благодаря за всичко по него. Независимо през възходите и паденията, всичко е част от пътя ни. Да приемаме, че няма нещо случайно в нашия живот. Нещо, което не заслужаваме или нещо, което прекалено ни се дава като много любов или като липса на любов. Всичко е, защото е част от нашия път. И наистина на всеки един, който днес беше част от разговора, изключително много благодаря. И дори да не сте се включили, знам, че вашата енергия беше с нас и знам, че всеки се препознава в думите на другия. Изключително е полезно това за мен, защото това ще ме буквално укрили да мога все повече и все повече да споделям, защото приела съм го като нещо много важно в моя живот да се говори за зависимостите, независимо били те субстанции или емоции. Изключително много ви благодаря.